Марти, какво има тук? Ако. Къде? Е там долу. Какво има там? Ако долу. Къде е това? Там Е, това какво е тук? дупа. Е, какво му правиш сега? Там пам. Какво? Пам пепа. Там пам пепа. Памперс? Да. Слагаш му памперс? Да. Браво. Готово ли? Слагай го ти спи. Айде, гушки го да спинка вече. Айде. Ти можеш да пити му ето пам пепа. Памперса и малко, добре. Как се казва, Марти, това? Баба Меса. И ай, гушки да спинка тая баба Меса. Това е малко мъчет. Айде. Аз душа много. Много силно. Айде, Бра. се лягай ти да спинкаш, айде. Айде, ходим да измим дупето и да спим.